Аз съм майнак. Този вечер цял ден съм тук. Тази вечер цял ден си тук? Да. Добре. Ти обичаш ли да пиеш кафе? Не. Що? Що така? Ти много хубава коса имаш. Мерси. Какво? Къде си я прави? Къде си я Владислав? А? Къщи. Тук ли? Да. На дървата? Да. Я Владисва? Да. С ко? С боя. Откъде е? С Влажна боя? Да. С батанарката ли са Владисва? Да. Какво гледаш, бе? Нещо гледам на колите. И кой има на колите? Видиш. Мерселес. Кажи спойлер. С бойлер. С бойлер си, така ли? Къде ти е бойлера? Ай, покажи го. Къде ти е бойлера? Где-то съм Къде ти е къщи. бойлера? Кажи. Къщи. Ти каза, че имаш бойлер. Лада. Къде ти е бойлера? Къщи. Ай, покажи го къде е. Не е тук банито. Какво? На банито. Ай, къде е банята? Искам да ме покажеш. На банито. Покажи къде е. Къде си, бе, Джони? Забрави ли за кого говорихме? Да. Какво правиш, човек? Мане, как ма стресна. То с комар, ама браво. Хубаво направи. Кажи Спиндерман, бе. Да представя. Спиндерман. Да създам. Спиндерман, бе, човек. Джони Деп. Джони Теп. Джони Деп. Мане, кажи го. Джони Деп. Джони Теп. Джони Теп. Процесор. Смей се. Дето съм. Процесор, бе, човек. Телевизор. Снимаме те хубаво. Смей се. Кажи смей се. Смей се. Браво, бе, маняк. Какво правиш, бе? Нищо. Китаец. Китаец. Ти китаец ли си, японец ли си, къв си? Виетнамец ли си? Нюйоркчанин ли си? Да. Къв си от всичките? Европеец. Кажи, европеец ли си? Дето съм. На пиенето съм на дървата. Пак минава, да? Да. Минава? Минава, да. Автобуса, автогарата къде отива? На спирката. Сега само го повтори. На спирката. Не, просто повтори въпроса. На спирката. Това не е въпроса, това е отговора. Въпроса повтори. На спирката. Кажи автобуса, автогарата къде отива? Кажи го това. На спирката. Бокаш! Кажи автобуса. На спирката. Автобуса кажи. На спирката. Не. Кажи автобуса. Само автобуса кажи. На спирката. Само кажи автобуса, човек. На спирката. Автобуса кажи. На спирката това. Ама не, че отива на спирката. Само кажи автобус. Автобуса на спирката. Автобуса, автогарата? Пак на спирката. Не, само го кажи. Повтори. Автобуса, автогарата? Пак на спирката.